Време е да стартираме и последното нещо, което трябва да се осъществи на това прекрасно сватбено тържество. Разбира се, връчването на вашите подаръци към младото семейство, така нареченото даряване. Всички сме готови, оркестърът е готов, Асан Кобак отново е изкарал големите камери и големите батерии, за да може да документира, запише и излъчи на живо всичко, което се случва тази вечер тук. Естествено, дами и господа, ще стартираме с родителите, семейството, по-точно на булката, след което на младоженица, след което ще поканиме родителите на булката, разбира се, кръстниците, кумовете, оттам насетне, роднини на младоженица, роднини на булката и така нататък. Желанието на малото семейство, дами и господа, тъй като знаете, че времето ни е ограничено, желанието е за най-близките, ще направим музика, оттам насетне, знаете, няма смисъл да обяснявам. Ще продължиме без музика, динамично, за да може после да остане време за танци, музика и така нататък. Бързаш ли? Бързащо ударяване от комшията Бочко и неговото семейство даряват 150 лева да са живи и здрави. Очаквам тук при мене семейството на младоженеца да заповядат. Даци, ела, леци, да. Колеги, готови ли сме? Да. Благодаря. Така, заповядайте от тази страна. Уважаеми дами и господа, започва даряването на семейството на младоженеца. Преди това знаете, че е редно да ги аплодираме, защото те са официални организатори и реализатори на това прекрасно сватбено тържество, така че аплодисменти за тях, дами и господа. Силни аплодисменти. Те тази вечер са много развълнувани и притеснени. Уверете ги, че всичко е наред тази вечер. Давам думата, дами и господа, на майката на младоженеца. Аплодисменти за нея. Значи, добър вечер на всички, искам да кажа. Благодаря ви от сърце, че ни уважихте и дойдохте на нашето сватбено тържество. Да сте ми живи и здрави всички и много ви обичам всички. Това е. Браво, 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 аплодисменти и още аплодисменти, дами и господа. Така. Стартираме даряването на семейството на младоженеца. Майката на младоженеца и нейното семейство. Готови ли сме? Айде. Айде, давайте ги. Çok büyük kamera be Hasan Kobak. Kaç para bu камера, бей? Дами и господа, стартираме даряването на майката на младоженеца и нейното семейство с златни бижута. Показваме ги кутия номер 1. Тази кутия, в нея има, дами и господа, един златен сет за булката, който включва гердан, гривна и обици за прекрасната ни булка. Кутия номер 2, дами и господа, по същия начин един прекрасен златен сет за младоженеца, отново гердан и гривна. Със здраве да си ги носят младото семейство. Един прекрасен спомен от този ден тук в
Панорама Преслав. Освен златните бижута, уважаеми дами и господа, те са подготвили и един много специален подарък за малото семейство. Колко пари? В банкова сметка. 10 000 евро, уважаеми дами и господа, в лична банкова сметка на младоженците, освен златните бижута и тази прекрасна сватба, така че аплодисменти. Още, Преслав, още. Нещо сте загубили тренинг. Уморени ми се струвате. Горещо е, нормално е. Благодаря, сипете по едно голямо узо. Така, освен това, уважаеми дами и господа, от семейството на майката на младоженеца Сунай дарява 1000 евро. Да са живи и здрави. Още аплодисменти, една красива музика да звучи за тях, да танцуват заедно. Хайде! Соло! Още пари за оркестъра, за камерата. Я съди шайби. Браво, браво, браво! Снимка за спомен и да се приготвят родителите на булката. Окей, баткото на младоженеца е тук при нас, дарява и той, след което каниме. Баткото на младоженеца, уважаеми дами и господа, подарява на малото семейство един климатик на стойност 1000 лева. Със здраве да си го ползват. Браво! За булката подарява ни златни обици. Браво! Ето ги, Асан Ковак. Така. И за младоженеца един златен пръстен. От брат му, от батко му. Браво! Браво, браво! И кеш пари дарява в евро 100, 200, 250 евро. Да е жив и здрав.
Една музика да звучи за него специално. Си. Aga, aga, canım aga, sen varsın yanımda, kime yanar, güzel akar. Aga, aga, güzel akar, sen varsın yanımda, kime yanar, güzel. Yes, yes, yes. Ей, снимка. И след снимката очакваме родителите на Еранци. булката. И раз. Колеги, когато сте готови с микрофоните ми, дайте сигнал да мога да продължа. Ти си човек. Ще ви изчакам да си ги настроите. Когато сте готови, ще продължа аз. Благодаря. Продължаваме с даряването на родителите на булката. Заповядайте. Кой? Къде е Валио? Валио, къде си? Заповядай. Ефекта на моя микрофон може да го свалите, няма смисъл, няма да пея. Тази вечер. Кайто от Омуртак, братовчетката на майката на булката, от Омуртак, е изпратила своя подарък, който е един златен пръстен за булката. На стойност 200 евро. Браво! Със здраве да си го носи булката. Валио, къде си? Валио, очакваме те. Валио, патрона. Валио, къде си, бе? Ето го идва. Айде, бе, Валио. Айде, бе, Валио, тебе чакаме, Валио. Гордия и щастлив татко. Айде, подаръците. Една спалня, дами и господа, обзавеждане за спалня на стойност 1500 евро подаряват на малото семейство. В Австрия, там където живеят младоженците. Един златен сет за булката, който включва гердан, гривна, обици и пръстен. С скъпоценни камъни. Само ги показвай на камерата. Асан Ковак снима и документира. Следваща кутия, дами и господа, в която има за Арзо 3 златни пръстена, 2 златни гривни и 1 златен гердан. Браво! Още 2 златни гривни за Арзо от нейната майка. Спокойно, не се притеснявай. Ето ги гривните, 2 златни гривни за Арзо. Със здраве да си ги носи. Още 2 златни гривни, уважаеми дами и господа, този път са 24 каратови масивни, красиви гривни. Точно така, нека. Един прекрасен спомен е това от този ден. Това е най-хубавото злато, да ти кажа. Златото от сватбения ден остава безценно. Сега идва ред, казва тя, не на моя зет, а на моя син.
10 грама златен пръстен на Ролекс за младоженеца. Браво! Браво! Златна гривна за младоженеца от родителите на булката. Браво! Уважаеми дами и господа, Асан Кобак, може да заснемеш в дясно какво е наредено. Много подаръци, дами и господа, за малото семейство. От А до Я. От А до Я всичко необходимо за едно домакинство го има тук, осигурено от родителите на булката за малото семейство. От приворите, тенджерите, абсолютно всичко необходимо за едно домакинство го има. И обещават до края на живота си да им помагат за всичко, във всяко едно начинание. Браво! Хайде, тате, ти си! Не случайно му казват пачката. Нуртен от Холандия е изпратила 300 евро, да е жива и здрава. Нуртен и Ерхан. Живи и здрави да са. Започва таткото, дами и господа, на булката. 20 лева за водещия. 20 за камерата, Асан Кобак. 20 за музиката. Още 20 за музиката. Погледах се за асистентка, ама нямаме официално. Ти ли си официалната? Айде. Имаме официална асистентка, добре. За малото семейство 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, и 600, и 700, и 800, и 900, 2000. 2000 лева до тук една музика да звучи специално. Си минор, колеги, си минор. Нещо от Руснака. Ай. Çocuğuma da bakın, doya doya bakın. Kızıma da bakın, dedikodu yapın. Çocuğuma da bakın, doya doya bakın. Kızıma da bakın, dedikodu yapın. Çocuk kara kaçtı, kara gözü, tatlı dilli. Kızım kara kaşlı, kara gözlü, tatlı dilli, güler yüzlü, çocuğum mavi gözlü. 2000 лева до тук, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, и 600, и 700, и 800, и 900, 3000, 300, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, и 700, и 800, и 900, 4000 лева. Много златни бижута, много подаръци и 4000 лева кеш пари от родителите на булката да са живи и здрави. Още една музика да звучи за тях специално. Çocuğuma da bakın, doya doya bakın. Kızıma da bakın, dedikodu yapın. Güzellere bakın, doya doya bakın. Sokaklara bakın, dedikodu yapın. Çocuk kara kaşlı, kara gözlü, tatlı dilli, güler yüzlü. Виждам, че бабата на булката е тук при нас. Една семейна снимка първо за спомен и след което продължаваме с бабата да се приготвя кръстника.
Фотографа, от тук на сетне снимките ще помоля да ги правиш от дясно на мене, за да може аз отляво да продължавам. Сега е спокойно, но след малко. Бабата на булката, дами и господа, моята любима кака, която ми е роднина, за тези, които не знаят да кажа. Фамилия Хало. Отваряй, както искаш ти. Ти както кажеш, ти си шефката. Една кутия на 1001 голд с нашите приятели Варна. Оттам е закупено златото, най-качественото, най-истинското и най-красиво злато. Прекрасен гердан, 24 каратов за булката. На стойност 1500 лева. Със здраве да си го носи булката от нейната баба. Има и сертификат. Браво! Айде, за тебе може, айде. За тебе може. Ти имаш право. Бабата на булката, дами и господа, заедно с Салим Хало, де факто чичото ли са пада той на нея? Войчото на булката се пада Салим и неговото семейство. Те са едно цяло семейство. Какво е това? Салим Забон. Така, тъй като бабата казва така, не ми остана време да купя подарък на младоженеца, 300 лева специално давам на младоженеца да си избере един хубав подарък и освен това даряват в евро 500 евро за малото семейство. Така че общото даряване 1300 лева. Живи и здрави. Една музика да сподчи за тях. А чакай, 1300 лева кеш пари и 1500 лева е златното бижу. Какво идва? Математиката ми е слаба. След слабата снощи в Омуртак математиката днеска не работи. 2800. 2800, точно така. Една музика да звучи специално. Малко, но от сърце, за да остане време после. Другата баба идва да заповяда. Баба Зънка. Айде, баба Зънка, заповядай. Заповядай, бабо Зънке, тук при нас. Те докато се снимат, ние да те посрещаме, да видим какво си подготвила. 2000 лева на книжка, на банкова сметка дарява, дами и господа, бабата на името на малото семейство. О, машалла, баба Зънка приготвила много злато за внуците, за малото семейство. Чакай сега, първо да почнем от пръстените. Броиме, дами и господа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 златни пръстена за булката от баба Зънка.
Един шахмаран за булката от баба Зънка. Браво! Гердан, прекрасен, пак за булката от баба Зънка. Още един гердан с златна паричка. Джумуриет Алтана, браво. Шахмарана го казахме. Една златна гривна от бабата за булката. Машалла, чантата сериозна на баба Зънка. Браво! Севилян да дойде. И златни обици има за булката отново от баба Зънка. 1000 лева дава на Севилян. Браво! Браво на бабата. Мечето да дойде също. Сибел е тук при нас. За мечето Велико Търново 1000 лева от баба Зънка. Да е жива и здрава. Една музика за баба Зънка да звучи. Имаме поздрав от баба Зънка, специално за Арзу. Ла минор, колеги. Аллах. За Арзу специално. Арзу казана. Arzu, canımın içi arzu, benim güzel yavrum. Arzu canımın içi arzu Жива и здрава. Hazır mı? Hasan Kobak, касетка и дищирижек. Междувременно една снимка с бабата. Посрещам кого? Най-големия чичо на булката. Шопито и неговото семейство 20 лева за водещия. 20 за камерата. 20 за музиката. Şişi yanıma gelecek ve tavır da yanımda dur be. За малото семейство 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 лева за малото семейство даряват. Да са живи и здрави. И 500 евро сметката на булката. Браво, браво, браво. Така, тук виждам някаква сумичка. Заповядайте, тук сте заедно на сцената, заедно ще ви поздравя. Другия чичо. Как се казва? Бисер. Бат Бисер, обърни се към камерата така, да ви снимат. Отворете малко алая. От семейство на Бат Бисер. Другия чичо е една златна гривна за булката. Браво, със здраве да се носи. Един златен пръстен. На стойност 1000 лева са гривната и пръстена. И освен това, даряват 20 на водещия, 20 на камерата, 20 на музиката. За малото семейство даряват 100, 200, 300, 400, 500 лева. Живи и здрави да са. Şişi, neredesin kardeş? Güzel bir oyun havası gelsin onlara. Haydi bakalım. Преславски. Айде за най-мощните! Ша, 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 ша,
Ей! Сега, дами и господа, малко тегаво върват нещата, ще дигнем темпото, защото времето напредва. Айде и ти, мини. Давайте заедно и повече никой да не идва, защото чакам кръстниците и страната на младоженеца. Първата братовчетка на булката и баджанака Амети Севилян. 100, 200, 300, 400, 500, 500 лева даряват живи и здрави да са. Мемец и неговото семейство, братовчеда на булката, 500 лева даряват да са живи и здрави и кюдом бирой на Васон на Рада. Айде за най-мощните! Ша! 20 удара! За всички! Прибавя се! Ша! Ша! Браво, Шиши! Браво на всички даряващи, благодарим. Снимка за спомен, очаквам кръстниците, тук при мен. Хайде, кръстник! Човекът, който е изключително активен, изключително мощен в танците, най-добрият в танците кръстника. Чакайте да мине кръстника само, моля ви. Готови сме с снимката. Айде кръстника! Кръстник, къде си вате? Камерата излъчва на живо, кръстник, после ще отредиш там точно къде трябва. Да. Азърма, снима ли камерата? Дами и господа, обърни се към камерата, бе. Кръстниците даряват с нормалното семейство в евро. 100, 200, 300, 400, 500, 700, 900, 1000 евро от кръстниците, дами и господа. Сега, какъв кючек искаш, кажи ми. Аз знам, че си мултифункционален и набавен и на бърз можеш да играеш, ама сега на какъв ти се играе? Супер Кабадан от Метин Тайфа. За най-добрия в танците, най-добрият танцор, дами и господа, на Европа. 20 се дава за водещия. Айде кръстника! 20 за камерата. И за музиката 20. Айде ще. Ела! Едни аплодисменти, може ли, дами и господа? За кръстника. Благодарим ти, кръстник. И кръстничката, разбира се. От Невин и Ердохан 100, 200, 300, 400 лева. Живи и здрави. Мерси. Чичото на младоженеца да заповяда. Чичото на младоженеца да заповяда. Чичото Амет.
Ахмед Бей. Ахмед Велко. Айде, Ахмед Бей. Още заповядай. Дами и господа, чичото на младоженеца Ахмед и неговото семейство пристигат и започват своето даряване. Неговия синковец, наследника. Първо Ахмед дава 20 лева за водещия, 20 за музиката, разбира се 20 за Санковак. С музика ли? Чишо, къде си, бате? Пожелание с един твой кичек по време на музика ще даряват. Шиши, къде си, Шиши? Си минор. Агам, Соло. canımın içi. Шишито, държи за Шишито, Шиши. За единствения Чичо да звучи парчето, специално. Сентени стиля, Чиши. Суравакма. Започват с 100 лева. Дай още малко пари. Меса! Лева от чичото на младоженеца. И да не забравят двамата брата, че имат един етаж от баща им. Рахметли. Да подчертаем, че имат цял един етаж от Рахметли баща им. Има ли други лели чичовци? Имате ли вече? Ти? Добре. От тук насетне, дами и господа, стартираме вече повече динамика. Добре. Първата братовчетка. Имена ми кажи. Янко и Адриана. 20 лева за водещия. 20 за камерата. $40 за музиката. За малото семейство даряват 100, 200, 300,
400, 500 лева. Нека да звучи кючека Роттердам за тях. Между другото подчертая само, колеги, че това е последния кючек. От тук на след не продължаваме без музика, защото няма време. Хайде! Браво! Младоженец, една идея назад само за снимките. Ела, Лелио, тук така. Срещу камерата да те снима. Как се казва? От лелята на Бурхан на бащата. Как се казва тя? От лелята на младоженеца Леля на змие 300 лева дарява, да е жива и здрава. Това олсун, бар олсун. Браво, Леля. От братовчетката Мелиха 300 лева. Вземи си подаръка. Как се казваш? От братовчетката Бонка и нейното семейство 150 евро. От братовчета Адем и неговото семейство 300 лева. От братовчетката Гюлер и нейното семейство 500 лева. Да са живи и здрави. Хайде, продължаваме близки, братовчети и роднини, оттам наседне комши, приятели и така нататък. Зуми до неговото семейство 500 евро. Жив и здрав да бъде. Браво! Кристиян е добре дошъл, приятелю. Кристиян и неговото семейство 10 за водещия. От братовчетката Несрин и Кристиян 200 лева даряват, живи и здрави. От Хорозов 100 лева. Братовчера на младоженеца Хорозов. От Хакан и Джансу. Аз вече толкова младоженци съм оженил, че загубих им края. Явно съм остарял. Не помня вече, не помня имена. Визуално помня, но имена не помня. 300 лева даряват, 300 евро, извинявайте, даряват, да са живи и здрави. Младоженците, които и аз съм ги оженил. От Холандия. Борко и семейството. 20 за водещия. 20 за камерата. 20 за другата камера. За музиката. Дай ги на колегите. 20 лева и за музиката. 200 евро са от един наш братовчет, Иван Гоцето. Иван и Севджан, братовчета е изпратил. Иван и Севинч. 200 евро са изпратили, да са живи и здрави. Как беше? Борко и Силвана, уважаеми дами и господа, даряват 100, 200, 300, 400, 500 евро. Да са живи и здрави. Браво! Мерси. От братовчета Мерджан 300 лева. Живи и здрави. Заповядайте. Приятели от Виена, Мери и Риза, 150 евро. От Дитка и Айваз, братовчетка на булката, на бейката, т.е. на дюнсайбийката. 700 лева даряват, да са живи и здрави. Хайде, дами и господа, заповядайте. Близки, роднини, приятели, комши.
Кои са? От Бирджан и Мерлин Нюмберг. Бирджан и Мерлин Нюмберг 200 лева. Джошкун и Тюркян от Омуртак 200 лева. Това певеца Джошкун ли е? Не ли? Добре. 100, 200, 300, 400, 500 лева от Радо и Гюлтен, да са живи и здрави. Благодарим ти, Радо. Айде. Лелята и свакото, заповядайте. Минете, виждам, близки сте. Лелята на булката и свакото. Севгинар има един. Златно колие за булката. Колко? На стойност 2000 лева. Със здраве да си го носи булката. И 20 лева за водещия, 20 лева за камерата, 20 за музиката. Така, другия джоб. И 500 лева за малото семейство. Живи и здрави. Благодарим ви. Да са живи и здрави, казвате. Много ги обичаме. Цялото семейство. Браво. Така. Браво. Сериозна работата, Демек. Заповядайте, добър вечер, добре дошли. Той си снима камерата тук като... Агалъка на Дюнсайвиката. Как ти е името, бате? Мемет и неговото семейство. 150 евро даряват. И от сина му Фердито 150, така че от семейството 300 евро. Благодарим. Майката на Сунай 100 лева дарява, да е жива и здрава. Свекървата на Дюнсайвиката. Браво. Метим пачката 200 лева. И от майката един спален комплект. Браво! Все пак лято е, ама ще дойде и зима, ще стане студено. Трябва да се завиват тези младоженци. Добър вечер, заповядайте. Кака Савинч и нейното семейство 200 лева, да са живи и здрави. Мустик и Рефие 100 евро. Живи и здрави. Боцко и неговото семейство 200 лева. Батко Байрам и неговото семейство. Байрам Дага 150 лева. Семра и Юсейн 200 лева. Бейки, ти чакай. Ще закриеме даряването с вас. Да, защото искам да поздравя Сашо. Да. Байсе и Рамо даряват 200 лева, живи и здрави. Дженгис Ошгелдин. Сağ olasın. Аз съм вече от Преслав, бе. Няма Ошгелдин. Дженгис и неговото семейство 200 лева даряват. 20 лева за водещи от моя приятел Ерджан и неговото семейство 200 лева даряват, да са живи и здрави. Ерджански, благодаря ти. Кадири Есмералда. Кадири Есмералда с 200 лева. Здрасти. Ерхани Нехрибан 200 лева. Живи и здрави. Младене, приятели, добре дошъл. Радвам се да видя. Младен, моят приятел от Дуисбург 20 лева за водещия дава. И 200 лева за малото семейство. Жив и здрав да бъде. Айшето от Холандия 100 евро. Фикрет и неговото семейство 200 лева. От бате Графи и неговото семейство 200 лева. Нешко? Нешко Чех 200 лева. Благодаря ти, приятелю. Живи и здрави бъдете.
Чакай да смажа гласните струни само. Докато се снимат. Кой? Пуркото. От Пуркото. 150 лева. Много рано, още 11. Заповядайте, момчета. Още Денис. Орхан и неговото семейство 200 лева. Заповядайте. Чачо на сивито брата. 200 лева. Жив и здрав. Втория баща на булката, браво. Господине, вие бихте ли се представили, ако обичате? Сега виж, а ти като си публична личност, звезда, би трябвало да отправиш едно пожелание на малото семейство. Значи от моето име и от името на моето семейство ви пожелавам здраве, щастие, късмет и много деца. Благодаря. Ашкал съм Мемет, гордея се с тебе. Мемо Стайл, дами и господа, и неговото семейство. 10 евро за мене. 20 лева за Асан Кобак. Всички сме много изминани. 20 лева за оркестъра. Един представител на оркестъра, ако обича при мен да заповяда. И за малото семейство даряват 100, 200, 300 лева. Живи и здрави. Баткото на Мемо Стайл, Ахмед Стоянов, маестрото, 200 лева е изпратил да е жив и здрав. Общо 500 лева от семейството. И ние ви благодарим. От братовчетката на булката Арзу и лелята. Добре. Окей, 20 лева за водещия. И 300 лева от Севгюл и Неджиб да са живи и здрави. Вземи си подаръка за спомен. Лелята на булката. 100 лева дарява да е жива и здрава. И 50 лева на Асен, на малкия принц на Аслан. Заповядай от бабата. Сунай и Силвана. 300 лева даряват да са живи и здрави. Аксу Валентин. До Изборг. Колко са? 300 лева. Чакай да мини малката дъщеря. Най-прясната булка, която скоро се сгоди. Зета е тука. Добре дошъл. Емир и Джансо даряват 300 лева да са живи и здрави. Така. Как Емине не можа да присъства на годежа, на нишана, по 50 лева сега им дава. 20 лева за водещия, благодаря. За музиката 20 лева. Колега, музиката може да дойде при нас. Метин Тайфа. Асене, готов ли си? Моя брат Асен и неговото семейство. 300 лева дарява жив и здрав. Левент да дойде. Миналата седмица не можа да присъства. Или батко Неждет. Чакара. Колко са бате за него? 200 лева, лично ги дай. Аз съм ги обявил. Записани са вече. Даваш ги лично. Благодаря ти, приятелю. Да си ви жив и здрав. Заповядайте. От Силвана и Иван 300 лева живи и здрави. Мемет Хало и неговото семейство 300 лева. И момчето с очелата. Не му се сещам за името му просто. Не се сещам за името му. Медихай Тургай 100. 200. 300 лева да са живи и здрави.
Познавам ги, брата са ми. Фикрет и Фикрие изпратиха даряването си. 100, 200, 300 от FF Studio. Фикрет и Фикрие да са живи и здрави. Поздрави, на работа са. Пак са на работа. Да са живи и здрави колегите. Фирмия Тракия Лукс. Бъдито в Турция е изпратил даряването си 200, 300, 400, 500 лева. Един подарък за бъдито. 20 лева за водещия. И от днешко 200 лева за малото семейство и неговото семейство. Мечо и Гилтен. Мечо и Гудка. 150 евро. Живи и здрави. Ивайло е при мен. На Азивчо и Бомбой да дойдат да си вземат даряването. Колко е за тях? 150 лева за тях. И от Ивайло за малото семейство 300 лева даряват. Живи и здрави. Мерси. На Мимин сина Сурай, който е в момента в Холандия, изпратил 200 лева. И 200 лева от Денис и неговото семейство. Жив и здрав да си, Денис. Салим и Гилхан 300 лева. На Валю приятела Кязим 200 лева. Первин и Емине 100 евро. Шарлероа. Живи и здрави. Добър вечер, добре дошла как? От майката на батко Неждет, как Арзо, дарява 200 лева, да е жива и здрава. От семейство на батко Неждет Чакъра. Неждет Чакъра 200 лева, живи и здрави. Заповядайте. Айхан и Анифе 300 лева. Подаръка си вземете. Сина на Чапая, Мемет 300 лева. Живи и здрави. Ерол и Емине 300 лева. Мемет и негото семейство 150 евро. Моя приятел няма го тая вечер май. Почива. Нека да почива. Амет и Минка. Мандири. Амет и Мандири. 200 лева. От Назив и неговото семейство 250 лева. Ти откъде излезе? До свята нямаше в опашката, изведнъж доди. Как така стана този номер? А Санта Ранката 200 лева дарява да е жив и здрав. Лелета на Валио, как се казва лелета? Бейрие 200 лева. Гюнай от Холандия и неговото семейство 300 лева. Бедрито и неговото семейство 200 лева. Да са живи и здрави, изпратиха си даряването. 3 семейства не могат да присъстват. Започваме от семейството на Али и Селиме. 200 лева. От Шарлерова. Али Октай, пак Шарлерова. 200 лева. Мустафа и Айсел 200 лева, пак от Шарлерова. Селим и неговото семейство, пак от Шарлерова. 200 лева. Ти присъстваш, да си жив и здрав. Данчо и Тюркян Шарлерова.
150 лева. Живи и здрави. Вземи си подаръка, Данчо. За тебе. Нищо. Предварително, че по-така... Пак Шарлеруа. Ерхани Фатме 100 евро. Не могат да присъстват, изпратиха си даряването. Наско и Юлия, 200 лева. Пак Шарлеруа, живи и здрави. Бейхан и неговото семейство 150 евро. Севджан и неговото семейство 100 евро. Илхани на Азика 100 евро. Ака и Нортен от Нюмберг са изпратили 100 евро, да са живи и здрави. Ерджан и Мелиса от Нюмберг 100 евро. Серкан и Арзо 150 евро. Има ли кандидат болките според тебе? Има ли смисъл да прави на букета? Аджаба. Защото преди малко не можахме да съберем момичета за подаръци. Чопъра 200 лева даря. Бейсим от Испания 200 лева. Асан от Кестеряво 200 лева. Заповядайте. Сали Станка 100 евро. От Синан 100 лева. Бейсим 100 лева. Амет и Елмаз Маршен Шарлеруа. Това нещо френско има в това. Имаш адрес на регистрация там. Рико с стара адресна регистрация в Шарлеруа, ама още актуална. 100 евро дарява. Бате Неджметин и неговото семейство 200 лева. Сина му Юри и неговото семейство 200 лева. Така че от семейството тук 400. Малкият син на Бат Неджметин. Баджанака на Салим. Хош Гелдин, добре дошъл. 300 лева и от него. Жив и здрав да бъде. И за най-готиния водещ, казва той, 10 лева. Благодаря ти, да си ви жив и здрав. Реджеп и Айлин 200 лева. Живи и здрави. Реджеп, вземи си това. Айлин. Бай Вълчо. Бай Вълчо и неговото семейство 200 лева. Емине и Реджеп 200 лева. Яшко. От Яшко и неговото семейство 100, 200, 300 лева. Живи и здрави. Къде е кебабчето? Преди малко го видях. Заминали. Кебабчето и неговото семейство 200 лева. Мой приятел, да е жив и здрав. Да, бе, нещо му стана ли? Бобито 200 лева. Мемет и Семра 200 лева. Сунай и неговото семейство 150 лева. Водещия вече. Викача остана в 80-те години. И 10 лева за водещия. Благодаря ти. И ти да си жив и здрав. Саул. Ожбол. Тука. Фатме Тука 200 лева. Фатме Томпи 100 лева. Мечо Будака изпрати даряването си 100 евро. Да е жив и здрав. Поздрави на бата Мечо Будака. Здрасти, бата. Вергил и Селвет 200 лева даряват, да са живи и здрави.
Бейдин дарява 200 лева. Живи и здрави. Може ли само да глътна Ашим Шекера 200 лева дарява. $20 лева за водещия. И 200 лева от Валио Музик, 200 лева. Жив и здраве. Валио, благодаря ти. Извинявай, че винаги питам, ама не знам, ако сметна на седмица колко човека минават пред мен и дали трябва да помня. Помня някакво, ама понякога излиза от главата. Да. Айде един от представ. 100 евро. Благодаря ви, момчета. Живи и здрави. Ако може оркестъра да заеме своите места лека по лека. Сега искам да поканя тук при мене, дами и господа, едно момче, което за съжаление вчера пропуснах отново за поредна година. Мой приятел, който беше рожденник вчера и аз отново пропуснах да го поздравя по случай неговия рожден ден. Може би заради професията, която работя, малко съм по-ангажиран и разсеян. Сашо Маджаров, къде си, Саше? Заповядай на Дансинга, Сашо. Айде, идвай. Севинч дарява 150 лева, да е жива и здрава. Чакай малко, още свалим. Адиле дарява 150 лева. Айсел дарява 200 лева. Айде, Саше, сега даряването вашето. От Сашо и Бейка даряват 200 лева, да са живи и здрави. Един специален поздрав по случай рождения ден на Сашо Николов. От мене лично. Да е жив и здрав. Яша, Сашо. Салим. Преславския. Така. Айде, аз ще играя с тебе. Айде, Шиши, ела при нас, приятелю. Сол барабани, освен, че поздравяваме рожденика, от тук насетне поздравяваме и всички останали. Заповядайте на дансинга, дами и господа. Всеки, който желая да заповяда на дансинга, кичека продължава. Айде, Метин Тайфа! Айде, Яша! Айде за рожденика, продължаем много специално! Яша! Сол барабан, с още едно даряване, последно може би. От Гунди Тончев, 100, 200, 300, 400 лева от Гундито. Да е жив и здрав. Азърма са на Сметин Тайфа. До диес. Papiro coporo don tunar. Yaша. Вамаксио кандуртуnar. Само да кажа, след 11 ще имаме предупреждение. Една идея, Потнико. Една идея. Не на Макс. Да, благодаря ви. За да може да продължим. Хай. Papiro coporo don tunar. Яса шампиони! Ела Ясис!
bellissima. Yes, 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 yes. E non le Yes, yes. Yes, yes, yes. Kaç para bu beygir be? Yaşa. Yedi buçuk. Bastıra. Çektire. Hayda. 12 oldu. Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk. Bastıra. Çektire. Hayda. Saçak dünya. Verecek dünya. Alacak dünya. Alçamudu. Kemal gelsin. Gaydamı gelsin. Kemal gelsin. Gaydamı gelsin. Kemal'dı. Evet. Соло, барабани. Соло. Специално за Филиската и за Айджан, Акджан и за Асан специално. Метидага. Metin Traifa искам да свири. Айде, Метин Тайфа. Соло. И също така продължава поздрав специално за Сабина Асенов. За най-добрия водещ. Яша Майсуро.
Ай си точки, чок яша. Айде продължаваме оригинално. И съм път. И са вървани. И не продължаваме оригинално Кабаданга си варненски куче. Айде. За. Айде, ша. И са вървани. И да продължаваме специално за най-добрата баба с ключека Милка. Айде, Шишо. Балерина капучина. Милка шоколада. Балерина капучина. Милка шоколада. Айде се само за най-хубавата баба. И специално за най-добрата баба, за най-богатата баба. Яша бабо, яша. Айде Преславския. Айде специално за Сабина Сенов. Най-добрия Яша. Айде. Соло, за най-добрия водещ продължава. За Сабина Сенов. За най-добрия водещ. Яша. А сега и много специално продължаването чека за цялата компания. Айде! Яша. Може ли да кажа нещо само? Значи, когато Ватко Метин свири, нещата някак си се променят.
неговите ключеци не са само са ключеци, те са сантиментални, те са чувствени. Има една нотка, даже тъжни, ама са много красиви. Да си ми жив и здрав, Метинага. Този стил ми е любими на мене. И Шиши, достоен наследник на Метин Тайфа, Яша Метинага. Специално за чичото на Сетя продължаваме оригинално. Айде Шиши! Айде с Шишо! И присъдочки присига! Я себе горка!
Yaşa. Bravo. Şimdi son bir anamın amistileri bende. Onunla da kere. Ela. Bu mu? Anam. Ela. Okey. Ela. Hadi bakalım bir ana. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Salim halo. Yaşa be Salim. Salim halo. Yaşa baba. Fa diyez major. Sağ ol can sıkma. Няма баса. Баси няма бе. Високи има само. Ela. Özellikle Salim Halo ve onun familyası, damat kardeşime. Çocuklar Bütün herkes için gelsin. salmayın çok. Birazdan gene gelecekler. Daha sakin Aga, lütfen. güreş yapacağım onlarla, sıkılma, bırak bana. Güreşi bırak sen şimdi. Devam etsin düğün yavaş yavaş. Nerede de kaldı? Anacığım, ayırdı ya bizi de şu Avrupalar. Anacığım, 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 anam, of. Ay anam, şu Avrupa'nın da malı da mülkü de orada kalsın. Anacığım, anacığım, anam. Özellikle Hakan kardeşi için gelsin. Bana da kalmaz, sana da kalmaz bu yalan dünya. Anam, anacığım, kimseye kalmaz, bize de kalmaz be Hasan Kobak bu yalan dünya. Helal olsun. Allah. Yaşa. Helal.
Ay benim güzel olan arkam olan anacığım. Kimimiz Germanyalarda kaldık anam, kimimiz Hollanda'da kaldık anam, kimimiz de Belçika'da kaldık, kimimiz de Bulgaristan'da kaldık. Yalnız başımıza, tek başımıza, hop, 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 hop. Gene de şu paranın da gözü de kör olsun. Ay anam ko fakir olaydım, evimde rahat olaydım. Şu paranın da gözü de kör olsun. Abede halam Dalgır. Yaşa Salim, yaşa. Karamet. Yaşa Salim. Nerede de kaldı o eski günlerimiz? Nerede de kaldı o mutlu olan günlerimiz ana? Ayırdı ya bizi de kardeşlerimizden, biri birimizden. Anacım anacım anam, hop hop hop. Ay anam ko fakir olaydık, ay anam gene de evimizde rahat olaydı. Ne zaman bitecek bu gurbetlik anam? Evimize ne zaman dönecek? Evimi yurdumu özledim anacığım. Okay. Yaşa Salim, yaşa. Vay mejor denge kendi dayari. Vay mejor dengo mato dador. Vay mejor denge kendi dayari. За Роттердам специално за най-добрите Холандия шампиони. Vai mejor dengo mato dador. Alçacık meşe dallanmış. Alçacık meşe dallanmış. Kız babasına yollamış, kız babasına yollamış. Angal mekereste çarbarom. Angal mekereste çarbarom.
meşereste yaksa bombay meşereste yakta. Sol. Sol. Bilemedim babamın kıymetini, ya babam, canım olan benim olan babam. Hata benim, canım olan babam. Bir gün bana babam dedi, Rustam evladım, sen de baba olduğunda sen de baba kıymetini anlayacaksın. Sen de baba olduğunda sen de baba kıymetini anlayacaksın. Aylar yıllar geçti, aman aman aman. Ben de aldım elime nazarımı, emirimi, baksım onların gözlerine, o zaman anladım. Baba kıymetini yap. Ay benim aman nazarım, emirim aman aman aman. Demiş tatlı baba de doyum olmaz, olsa da yakışmaz. Halo kuduştu.
Владко и Сабин. Пролеца на рамото ми. На припева отидехме. Свети Георги ще помолим с нас по пътя да върви.